Парт 2. Това също попива. И сега пак ще си добавя малко от този крем. Но много мъничко от това. И стане прекрасно. Прибавям малко вода, за да е сол. И ще е много меко, и ще е много яко. И да. Опитвайте се, само да не си го вкарате в очите, но ако имате спирала, така, леко потърквайте и после го изчистете. Не се опитвайте да си отваряте очите, защото това ще стане по-гадно. И хора, ако искате маска, но през нощта, имате мокри кърпички. Ако нямате, може да отидете до някой магазин и да си направите маска за лице. В 2 часа през нощта, например. Да, нека вече да си мием лицето. Пак си направя хладка вода, защото не си прави хладки води да си мия лицето. Бами. Да направих сега хладка вода, ще измия лицето. Изгледам като много. И само да ви кажа, това е хубаво да се прави всеки ден, да си миете лицето така, защото така ще ви всеки дъртира всеки ден лицето. И да, сега използвам кърпичка и потупвам, за да изсуша мократо от лицето ми и мръсното от лицето ми. И така, просто съм свежа. Кърпата толкова много мирише, че... След това си взимаме мократа кърпа и започваме да правим маска. 2 отделни маски за лице. Да сега мокриме сега. Аз много добре знам как се прави. Взимаш вода, правиш си гело за лице и... Да, но топла вода. Препоръчвам топла вода или хладка вода, за да се потопи. Първо трябва да изчистите. Добре хора, съжалявам, но няма да ми стигне времето, за това отидете в част 3, трета част, да.